Предполагам, на много от вас са им познати микрофоните, които звучат точно по този начин. Това със сигурност няма да е темата, за която сме се събрали да поговорим в този клип. В този клип ще си поговорим за един доста по-интересен микрофон, който звучи точно по този начин, по който ме чувате в момента. Здравейте на всички, аз съм Майкъл Димитров и в днешното клипче ще си поговорим за Hollyland Lark M2 или по-точно Bundle Edition. Ето, че стигнахме до същинската част на това клипче, а именно разопаковането на продукта. Това, което виждаме още при отварянето му е, че той съдържа в тази опаковка, в тази комбо версия, ресивър, който е за камера, ресивър, който е за Android устройства, ресивър, който е за iPhone устройства и двете микрофончета, които са с изключително минималистичен дизайн, събрани в един кейс, подобен на този на бежичните слушалки, но с няколко изключения и недостатъци, които ще разгледаме после. Тук може да видим какви са предимствата на самите микрофончета, имат активно шумово изолиране, дълга продължителност на батерията, минималистичен дизайн, както казах преди малко, и куп други предимства и готини неща. Това, което виждаме при първоначалното отваряне на микрофона е кейсът или кутишката на самите микрофончета с ресивърът на камерата. Значи тук идва малката подробност, че ресивъра на камерата всъщност само той се събира в кутишката. Останалите това, ако искате да ги използвате, ще трябва да си ги носите допълнително в една много хубава чантичка, която ще видите след малко. Тук виждаме разни опътвания, нещо като визитна картичка на фирмата. Тези микрофони идват също така с един изненадващо практичен бонус. Или по-точно стикери за персонализация. Освен че добавят индивидуалност и стил към микрофона, те предлагат и една по-малко очевидна, но изключително полезна функция. Или по-точно скриване на марката, когато искаш да избегнеш продуктово позициониране. Тук вече виждаме самата турбичка, за която ви казах по-рано. В нея са събрани останалите аксесуари и това пликче, което с един приятел много обичаме да се базикаме, че щом на него пише да не се яде, значи преди това е имало такива случаи и някой го е изял, за да напишат да не се яде. Да виждаме до какво има в комплекта. Двете пухчета, които играят ролята на ветробрани, едни веришки, които са много интересни, после ще ги разгледаме с подробности. 3,5 мм жак, който е за ресивъра за камерата. Тези джаджи ще ги разгледаме после малко по-подробно. Ето го ресивър за Android устройства, който основно него ще използвам като цяло, поне на този етап. Има копче, което е за включване и изключване на активната шумоизолация. Това е ресивърът за iPhone, който най-вероятно никога няма да го ползвам, но щом го дават, защо не? Това са пухчетата, които играят ролята на ветробрани. Ще ги тестваме и тех после. И това, което има в кейса. Нека да споменем нещо и за техническите характеристики от човек, който не е врял и кипял в сферата на микрофоните. Точно обратното, тепърва навлиза в тази сфера. Чувствителността на микрофона е доста голяма, той улавя звука много добре, дори ако говорите по-тихо. Честотният обхват е от 20 Hz до 20 кHz. Тук става на въпрос за диапазона на звуците, които микрофон улавя. От ниските басове до високите тонове всичко би трябвало да звучи естествено. Шумово съотношение над 70 дБ, така е посочил производителя. На практика микрофонът игнорира фоновите шумове, което е супер полезно, ако снимате навън. Може да снима на разстояние до 300 метра при директна видимост. И най-готиното според мен е, че батерията издържа супер много, до 10 часа, при което кейсът може да ги зареди цели 3 пъти, което значи, че грубо казвам имате около 30 часа работа. Нека направим малко тестове. Започвам бавно да се отдалечавам, като след това ще преценя на поклипа къде е изгубил сигнал микрофона с приемник. От това, което съм виждал на други ревюта и това, което всъщност казва производителя за този микрофон, че достига до 300 метра, ако се не бъркам. Разстояние, 300 метра лови приемникът с микрофона, но в права линия, което ще рече да няма никакви обекти, които застават между приемника и микрофона, което всъщност е логично. За теста ще се обърна наобратно, за да видим дали има някакво прекъсване. Връщам се отново с лице към приемника, като микрофонът е открит и
има пряка връзка с приемника. Продължавам да се отдалечавам. Отново ще се обърна, за да видим дали ще се забележи някакво прекъсване на клипа, при което продължавам да говоря, за да може да имаме пряко наблюдение. Не съм сигурен колко метра изминавам в момента, така че ще бъде сравнително относително разстоянието. Да се отдалечаваме, продължаваме да тестваме какъв е сигнала. Като цяло не мога да се сетя точно някакво приложение в реалния живот, при което ще ти трябва микрофон да лови на такова разстояние. Точно в момента не се сещам, най-вероятно си има приложение, но в момента не мога да се сетя точно. Добре, нека стигнем до тук. Проверяваме за последно. Тест на микрофона. Сега в момента снимаме в кола на затворени прозорци, която не е запалена, с микрофона на S24 Ultra. Сега снимаме с микрофона на S24 Ultra на отворени прозорци в кола, която не е запалена. Сега снимаме с S24 Ultra в кола на отворени прозорци, която е запалена. А сега записваме с S24 Ultra в кола, която е запалена, работи климатика и са отворени прозорците. Записваме в момента с HolyLand без Noise Cancellation в кола, която не е запалена и не са изфалени прозорците. В момента записваме с HolyLand на кола, която е с отворени прозорци, без да работи, без Noise Cancellation. И сега при тези всичките шумове включваме Noise Cancellation да видим каква е разликата. Вече записваме с Noise Cancellation на кола, която е с отворени прозорци, има външни шумове, има шум в колата. В момента сме с HolyLand на отворени прозорци с Noise Cancellation, работещ климатик, дори вятър. В момента и двата прозореца са отворени, става течение и имаме вятър, усеща се, и то точно тук където се намира микрофон. Сега да опитаме без Noise Cancellation. Вече сме с без Noise Cancellation мода, движиме се, има вятър, шумно е, с включен Noise Cancellation. Сега записваме с пухчето, без Noise Cancellation, нека да го включим, за да е оптимален резултатът. Слагаме коланчето. Така. Чува се шум от колата. Вятър за сега още не усещам. Така, в момента се усеща вятър доста. Точно към микрофона. Тестваме го с пухчето, да видим има ли разлика с пухче, без пухче и с Noise Cancellation. Някои от аксесуарите на този микрофон са наистина интересни. Един от аксесуарите на този микрофон са ето тази веришка и отново е на магнитен принцип. За случаите, в които някой от вас не желая да закрепя микрофона по този начин, хората са измислили друга опция. Може пък да сте с дебело яке. Не може да закрепите микрофона на яката, на блузата, някъде в планината, облечени сте дебело, имате каска и не можете да си сложите микрофона по този начин. Ето го решението на проблема. Слагаме веришката, слагаме микрофона и вече микрофона е закрепен отново към нас. Друга опция. Тези крепежи са доста интересни, тъй като първоначално това, което си помислих аз, какъв е смисъл от това нещо, след като имаш магнит и микрофонът ти е изцяло съставен от магнит за прикрепване. Прикрепя се към дрехата чрез магнит, прикрепя се към веришката с магнит. Защо ти е това нещо, което всъщност отново е с магнит, но най-вероятно ще го закрепиш по някакъв такъв начин. Отново на дрехата. Това, за което аз се сещам, много добра идея, и го видях в един клип. Прикрепяте микрофона, взимате си една шапка и си закрепяте микрофона
за шапката. И готово, вече имате микрофон на своята шапка. В интерес на истината, микрофонът, ако трябва да сме честни, успя да се закрепи с този тип крепежи, само с магнити, но за тези от вас, които не са напълно убедени, че магнитът е достатъчно здрав, за да държи през козирката на шапката, може козирката да е по-дебела от тази на някои шапки, със сигурност, когато имаме директен контакт с магнита, ще е много по-здраво захващането. Смея да твърдя, че е доста впечатляващ микрофона. Както чухте, започнах с микрофоните от AliExpress или просто с микрофона, който е на телефона. Но колкото повече се разрастваш и колкото повече разбираш, че аудиото на твоите клипове е от доста голямо значение и покрива една не много малка част от значимостта на твоите клипове, тогава разбираш, че трябва да нанесеш някакви промени в качеството на аудиото в твоите клипове. Възнамерявам да започна да правя влогове с колоездене, при което този микрофон мисля, че ще е доста добър инструмент по отношение на вятъра по време на колоездене. Виждал съм клипове на колоездачи, които снимат и вятърът наистина много пречи на аудиото и разваля изцяло качеството. Ще видим как ще се получи с този микрофон. Със сигурност ще направим тестове, със сигурност ще има клипове, за да видим как се представя и най-вече за да може някой от вас да прецени дали този микрофон е точно за него. Напиши в коментарите какво мислиш за този микрофон. Какъв би бил твоя избор? Знаеш ли по-бюджетно и по-добро решение от този микрофон? Това беше от мен и до скоро.